Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Румчо, тук до мен е Злати, който се гъзи от черното на БГ. И днес сме в Майнкрафт България! Я! Вече. Не бях снимал от много време, защото компа ми се развали. Бях на един скапан лаптоп. Ето това ни е къщичката. Опа. Покавам си рейсинг на паче го спра. Кажи, че за това дена. Абе, то нищо няма ти каза. Ти ще слагаш ли интро? Да бе, ами то е за туториал, нали? А? То интрото е само за туториал, нали? Да, Майнкрафт, там ви списва БГ и Не туториал. смати, защото да ми виждат координатите. Сега ще ги закриля с нещо. Така да вземем малко дърво, да копаме. Кой е сложил тази табелка? Там беше. Потейто. Отива. Опа. Пъла. На пътейтовето и място тук. Аз го взех. Зеля. Еми, мислим сега да оградим тук няколко... Той знаеш какво е? Според мен, откъдето мини, той слага табелки. И така иска да обиколи, да знам, май целия мап. Да направим такова. Най-ран брадичка се направи. Да направим огради. Да оградим. Добре, бе, да сега събирам, аз съм събрал... Как направим най-ран? 4 стака за сега дърво, необработено. Тук с честа да съм ги събирал. Давай, там се хвърнал. Ети, Покажи къщичката там. да, вътре съм. Кажи, че за 2 дена сме направили. Да те да чуват. Те ли? Да, само направя. Добре. Така, на ранка, дърво нямаме. Имаме ли някъде? Беше. Ето, Вземи си храната, съм оставил там. Ела да ти дам 2 рибки. къде се Бочи. отправя? Хвърки неща. Добре. Аре, стига толкова ще последното дърво и ще ги заседя другите. Радичка. Къде има храна? Под родите. Ето кой се оставя въдичката. Ето кой. Чакай, тук има едно голичко или него. Как този клип може да бъде леко забързан. Защото събрало се става по-малък. Или... Но както и да е. Но... Един хляб си взема, ако си дебели. И взема само. А пък става вечер. Давай, това им ни през нощта ще слон тебе от тези оградки. Или... Да да светим или гледам. Сега ще им чакай, сега ще посадя по дърветата. Не, още не да я първо ги оберем. Всичките ли? Тая горичка съм надосяла тук. Като луп. Чуя се на мен ще ми свършат две брадвите, ми остана вече една. И то на почти малко. Абе, тя няма да е много голяма оградата. И те казаха, ако ще правим нещо голямо, с което според мен ще го направим голямо, да си го оградим. Не само къща, тук горичката да бъде малка. Горичката, те са там хълмчета, там ще го оградим. Да, почвам. Давай, чакай сега съби, дай докато ми се щупи тъс. Ползвам и аз съм практикме на Бар. рамка. Така. 12 часа. Готино, аз вчера четах много работи. Да, и да освети малко. Давай, аз ще сложа табелки, навсякъде ще пише привата или ще пише бай или кой си. Не преминае, опасно за живота. Зло куче. Добре. Заеби кучето ви собственика. Ми даде зло куче. Геша. Значи, Нищо. Куче е, виж как търчи по терена. Ма вкарва гола. От после са вцебини, не? леопард направо. Чу! Телепорт, не мога да разбереш кога идва до тебе. Аз вчера ли се отблъснаха от юксито. Ето той там се прави. Спирам пред него и той у мене. Работа изтържа, а? Като ти да потема си оставиш, много се дърва. Охо, и тук остана още едно. Много хубаво, много нещо. Не стига си. Тук ти го... стига е там още едно има. Така. Тук ти си. Хайде, братичката почти на нула.
Кой каза, че ще стои? А? Кой каза, че стои тъй? Той ли? Това стои, не мога да махна, знаеш кой? Сега ще махна, чакай. Ще му махна, стата да. Само това да отсека и ще ползвам клипа, докато не почнем да правим оградката. И така ето ни отново. Нека слагам оградката. И да трябва да падне. Така. Топ. Може слагането на оградката да бъде на баскада. Гледайте как слагам. Докъде да бъде, към пръсно дървета минавам. Давай, напред. Знаеш колко си напред трябва да дойдеш? Колко? До блатния бран. Да. Значи съм се прибира. Да. Сложено. Ето ми отново. Да. Кажи, като ти свърша да ти дам. На 38 съм. Идвам. Ще стигна да стом. Ти колко стака да се сложи? Няколко. Ето. Димно се, че един стак умея да мога да се отнесе. Кое? Ето кажи как махам аз. Давай, ми, и аз теб направих така. Само се чуеш тръмня. Гръмна. Премина. М. Аз предполагам някаква музика на баскада. Музика. Така ми ръкал. Чак до там да бъде. Тук само с пальците му минават. Да. Каза ти правят 3. Не, то ни трябва да направим. Абе, ги закупкат. Надо. То като е осветен, те не идват. Гледай къде намери колко. Тук значи нещо объркам. Що? Защото виж къде идва оградката. Там ли идва? Да. Виж там, ще оправим. Чакай. Тя ще я завия от тъй. Добре, напред завърчи. Дърно аз бях, скъл само да видя как е терен, пък го сложих. Мисля, че те няма да дойдат. И сега тук. Чакай, тук мога да скоча пък. Не, ти няма така да скоча. Само хората му скоча. Да. Сега тук, така. Аз ще ми чакам напред. Те скъдето са по-близки ще ги махам. Я виж точно ли тук вари? Май да, тук. Да. Чакай, го изгубих. Чакай. Добре. Става вече. Я ти усетял, напред ти усетял. Значи, тук ти си усетил. Да. Чакай, ще почна така. Ти слагай. И там, чакай да първо да направя там сам. Искам да видя тук как да го направя. Тук не е осветено. Не слушай като чорче. Иди. Бойник. Бойни, да. Такова не видях. Какво? Не, объркал съм се. Какво ми се чуя? Мисля си, че... Ако не стигна, аз някакво чорче. Такова, кажи го. Деца прави стикс там. Слайм. Да, слайм. Тук не знам. Тук, дали да е от тук натам, бе? Не, това някакво план. Или от тук. Само че пък ти трябва да се борим. Беше завия. Не знам. Или да, давай, прекарай го, тетко, виж. Не, аз зави сега. Аз стига то скилата къща не отгоре. И подкачвах, мангал. Това Ами, беше отгоре, отгоре се спална. да, ми, тя скак ме геша светне отгоре. И пак. Отзай пак. Давай. И клипа от къща на къща. Чакай да ме види. Ела, бе. Той няма да направиш на къща. Знаеш? Той не реши. Чай, хапнем. Аз нямам демот. Какво искаш? Чакай, си хвърля ябълки. Хода. Хляб имаш ли? Да. Може да си ги вземеш там. Чай са, той откъм мога падна, като капи грам. Ами тук малеко. Ще махна 2 бомбчета там. Малко ще спадна торчове. Тя лопата пак плей свърши. Висока. Имаш ли ти лопата? Много бавно е, чакай. Аз не съм такъв. Някакъв селянин. Пръсти ми станат скал. О, стига, в къщата. Кокъл. Колко рискира? Кокъл. Кой да правя? Какво да идва? Към колко тя ги занесе тя? Аз ще оставя, значи да можеш. Много само мен. Няма що. Какво направим? Ми взех сярано, пък го сложих в честа пак. Това е факлотик. Да, мерси. Ма виж какво сега. Ти трябва да го махнем или да завием? Аз ще направя завойче. Има скелет. Пъкни, бе. Колко бижа? Те слушат така, но се плахо ще. Чай съм го оставя. Ти пък кой взе кукъл, бе? Ти го си. Да. Чакай. Сега ще направиш завойче леко и ще покриеш и мината също. Ще затворим и мината. Виж как съм направил така, виж, ще не се лечи. И тези 2 купчета, тук надолу. Четвърти или пет? Четвърти. Не, бе, дайте, я пиша, аз не пиша. Дайте ми, моля. Сега ще виж как ще го направя. Къде е мината? Тя така си гледа съм. Злати, тук ли да бъде, виж? Чакай само да го изкопам. Не там. Тук. Чакай, сега ще помисля. Значи ако тук трябва да сваля още едно. Не, направи го тъй тук. Къде? Ето където сте. Проби го безка. И ти ще го махна също. Защото мога да се засиля там, дедам. Ти го махни, да? Кое? Да, ти ще махна, чакай. Именно ще направим някак с малка, прави като штурка.
Аз съм пълен. До част тази дърта и глупостта е честна. Сега ще го гефя. Опа, не тия. Речи ми го дърта, ма. Имаш ли? Не, чакай, сега ще свършим направим. Ама то пък ще ми... Ама не, чакай да то ще. Чай сега ще. Ама то пък те ще влезнат. То пък те ще влезнат. Не, виж как ще ма. Мък, чакай ще ма. Виж сега. Дай тук така, оттам го направи. Сега ще виж. Къде ме работа. Хочеш ли анимация? Опа, чакай, тук излиза. Няма да излизам аз. Да. По-късно може. Къде ще може? Да. И сега чак сложи портичката. Не, аз нямам. Портичка или врата? Или чакай, ще ти се? Врата, по-добре. Не, ти. Няма врата. Да, ти са. Може сложи ли портичка? Само да опратка. С пепелцата. Отка. Аз така. И ето ми отново, това беше за финал. Инферното на Шеде хляб. Няма. И това е Нортънчо. Покажи къщичката хубаво, какво направихме. Така, оградката, която... Али, не мога излезна, бе. Оградката, която... която правих оградката. Пъскаш то. Осветявах. Тук ще стане направо жунгла. Едното е пораснало вече. Жунгла. И това е. Кажете чао на Чао. Нортънчо му с пранета. Отново. Пак ли, бе? Значи направихме резиденция на къщата. И вечето и място е наше. И Наше. моля ви, не дете тук, защото ще ядете голям бак. Откъде има семена, да попитам. Може да съм ги метнал. Не, може отгоре като съм копал. Да имал такова. Е, много ли бе, 34. Както и да е. Това беше. Съжалявам, че не съм качал в много О, време. сетих се какво ще направя. Но бях заед. Ще взема лава и ще направя... Какво? Еха. Така. Къде да си изхвърляме буклуците. Кошче. Да. И така, това беше от мене. Чао.